втора пътека. Дали в тази доста сериозна компания ще успее Филипо Торто да намери място в финала, предстои да разберем. И Райан Зезе, и Онджей Мачик, и Блесинг Африфа. Та защо не и Феликс Свенсон и Алберт Комански, които имат по-добър резултат през сезона от Торто, могат да поднесат изненада. Но ето, че Филипо Торто ни показва чудесен старт още от първите метри. Филипо Торто и Райан Зезен на челните две позиции. Ще има ли кой да спре италианско-френската бариера начело в тази серия? Да, и това е Блесинг Африфа, който печели второто място, иначе 20-15. Феноменално постижение за Филипо Торто, който явно е запазил козовете в ръкава си именно за европейското първенство. 20-14. Най-добър